Like James Brown. Как продължаваме? Продължаваме в деня на нервния срив, който Гала ще получи всеки момент от Рей, според мен. Искам да ви представя един човек, който живее в абсолютната противоположност. Той е толкова спокоен, толкова мил, толкова впечатлява с добрия си тон и толкова много има какво да ни покаже, освен че е вокален педагог в Като две капки вода, че нека да го чуем. Сега Етиен Леви. Като две капки вода, девети сезон, да издадем малко от кухнята, както се казва. Винаги ли успяваш да запазиш това спокойствие, което виждаме на камера, или се случва понякога да спорите с изпълнителите? Ако трябва да бъда откровен, мога да ти кажа, че не ми се е случвало толкова много години вече. Не мога да си спомня да сме си повишили дори то. Явно този мой опит като изпълнител, дълги години на сцената, с вокална група Трики и след това дълги години като преподавател, ме е накарало да вярвам и да вървя в посока, че нищо не може да стане с нерви, с викове и излишни такива напрежения. Всичко трябва да стане много спокойно, с едно приятно убеждаване в, примерно, как се диша, звукоизличането, къде отива тона, защо тази фраза е така. Защото по принцип вокалната педагогика изисква един преподавател да е спокоен. Той трябва да вдъхва увереност, да вдъхва сили в своите възпитаници и това се превръща в мисия. А според мен тези отношения се дължат малко ли много и на добро възпитание. Колко са важни добрите обноски, когато комуникираме с хора? За мен лично на първо място това е уважение към личното достоинство на всеки един. Разбира се, семейното възпитание е много важно. И аз, понеже съм от поколението, което има така една друга ценностна система, расъл съм в старо семейство, където уважението, почета просто са били номер едно. И така съм възпитан, а пък и слава Богу и характерът ми е такъв. Аз много обичам своите приятели и колеги и винаги съм бил убеден, че в обществото може да настъпи промяна, когато хората комуникират без агресивност, без надменност, горделивост и с тази прословута в днешно време ирония. Невероятен противник съм на това нещо. Когато някой иска да каже нещо, просто трябва да е почтен и да го изрази така, както трябва. Именно на тази основа се коренят взаимоотношенията между мен и всичките мои колеги. А според теб, кой ще ти бъде най-трудно да моделираш от участниците? Всъщност, ако трябва да бъде откровен, по принцип, вокалната педагогика отрича и не позволява имитация. Ние в ежедневието, когато обучаваме нашите възпитаници, студенти и ученици, ги възпитаваме в тяхната ярка индивидуалност. Единственият формат в света, който изисква имитация, обаче това е като две капки вода. И тук вече идва този талант на самите изпълнители, защото един изпълнител може да е страхотен, невероятен като изпълнител, да има невероятно изпълнение в неговата си програма. Умението да бъдеш харизматичен, това е излъчване, което се дава като дар от нашия отец и което впоследствие се и развива. И именно за това ще ми е много трудно аз точно да моделирам. Аз успявам по един друг начин. Усещам първо посоката, в която тръгва изпълнителя, чувам много добре какво си иска, когато той имитира оригинала, чисто певчески. И тук идва вече трудния момент, защото не всеки гласов апарат е така конструиран, че да може да се имитира. Оказва се, че българите са много талантливи. Ние имаме невероятни изпълнители, които ако имат един сериозен щаб зад гърба си, аз гарантирам, че минимума е европейска кариера. Да не говорим, че вече става дума и за световна, защото аз не виждам по какво ние се различаваме. По нищо. Нито другите са с по едно око по средата или с четири уши. Просто нямаме това добро самочувствие, което ни е необходимо, за да бъдем на голямата сцена. И това нещо трябва да се промени. Моята мисъл работи в тази посока. Аз истински се възхищавам на хора, които могат да запазят наистина такова спокойствие и влязах да проверя коя зодия е Етиен Леви, защото не можех да повярвам. И Криси, той е рак.
А, така. Той е най-хубавата зодия. Аз съм съгласна с това, че добрите обноски се дължат на възпитанието. И разбира се, това да знаеш как да подходиш, как да разговаряш, как да благодариш на някого. Само, че аз мисля, че така характера е едни 50% от това цялото нещо. И когато човек е по-емоционален и някакси не може да поддържа тона равен през цялото време, ти пак можеш да имаш чудесни обноски, но тона ти да бъде малко по-остър, какъвто в много случаи се случва. Така че не мисля, че това нещо се дължи само и единствено на възпитанието. Абсолютно си права и аз даже мисля, че стресът, за който говорим през цялото предаване, е един от големите контрапункти на доброто възпитание. Аз съм виждала хора, които са наистина много добре възпитани и когато се ядосат, нервират, изпаднат в някакъв амок, доброто възпитание изчезва. Но ви давам само един пример, колко са важни добрите обноски, които са нещо нормално, ние говорим за тях като изключение. Примерно аз имам познат, с когото, когато отиде в ресторант, той абсолютно винаги пита, ако не се вижда на табелката на сервитьора, как се казва. Да, да. След което и пита, вие ли ще ни обслужвате? Да. През цялото време той се обръща по име към този човек и вие не можете да си представите как този човек се променя, как става още по-добър, още по-възпитан. Винаги, когато иска да запали примерно пура, дори и на открито, пита абсолютно всички присъстващи в ресторанта. И знаете ли как всичко става различно? А е толкова малко се изисква за това. Да. За да питаш всички в ресторанта, не отнема ли много време? Бе? Е, всичко по него. Ресторант, са, ние не говорим за някакви хамбари, говорим за по-елитни. Да, Кри си каза дори на открито. Да, да дори на открито. И между другото е задължително да се пита. Етиен е оттая като че ли, за съжаление, изчезваща порода на джентълмените. Да. Защото ти може да си възпитан, може да си да има всички качества, но това да си джентълмен, това е едно друго качество, което самия той го притежава и е наистина много приятно комуникацията с такъв човек. Това обаче, което той говореше за това колко малко не стига на нашите изпълнители да имат европейски, защо не световни успехи, според мен едно от нещата, което не им достига, е точно това, което по принцип той каза, че младият изпълнител не трябва да прави, а именно имитацията. Аз имам чувство, че голяма част от нашите изпълнители музикални изчакват като че ли виждат кое е модерно, виждат начина по който се музицира, начина по който се прави клипове, имитират това нещо, защото трябва да са нагребени на вълната, след което по този начин и поради това, по този начин тяхното, това, което те могат да дадат като оригиналност от себе си, малко отива на заден план. Така че това е едно от нещата, които според мен не дава възможност на нашите изпълнители да имат такива европейски и световни постижения. Не само езика. Не знам, Юлия, аз си мисля, че е възможно да постигнем и в музиката големи успехи. Възможно, но... Да, но понеже заговорихме за изкуство, заговорихме за музика, искам да продължа на Арт Вълна, макар че тя не е чисто изкуство. Става дума за Кейт Уинслет. Знаете, в Холивуд много проблеми. Непрекъснато проблеми възникват. Разпреди, излизат мръсни тайни от миналото на различни актьори. Сложно е. И сега не коя да е, а голямата актриса Кейт Уинслет поставя една нова тема, свързана с Холивуд, а именно тя твърди, че там има хомофобия. Представи си, да. Казва, че има изключително много актьори. Тя познава такива. Познава поне 4 от най-младите актьори, които са с различен сексуалност, но тя твърди, че те се притесняват да признаят това, защото в Холивуд има някакво такова негласно споразумение хора с подобна сексуалност да не получават всякакъв тип роли. Включително говори за един изключително известен актьор, който е бисексуален и е бил посъветван от своя агент в никакъв случай да не разкрива това. Тя самата също не разкрива имената на тези актьори, но просто поставя проблема. И казва, че това е жалко и твърди, че в Холивуд има хомофобия. Тя е доста по-добре запозната от мен с Холивуд. Аз нямам такива впечатления. Смисъл, познавам много актьори, за които е ясно каква е тяхната ориентация. Но тя твърди обратното. Ето. Знам, аз веднага се сещам за Нил Патрик Харис, силно си има други примери, който е един от главните герои в Как се запознах с майка ви, един от най-известните американски сериали, в Gone Girl на Дейвид Финчер участва. Силно си има и други хомосексуалисти, които не се сещам, които имат главни роли в такива сериали.
Не, наистина има много, така че ми е странно. Не, тя каза за определени роли, че не ги взимат. Сега възможно е за някакви роли, ако са... Може би се бие с представата за някакъв страшен мъжкар, примерно. Но защо има хомосексуалисти, които изглеждат страшни мъжкари? Може да има някаква дискриминация, ако ги карат да играят такива роли, може да се изтълкува като това, че ги карат да играят характерни роли. Да, или примерно, ако си такъв, пък получиш Джеймс Бонд, може зрителите да не бъдат много доволни. Да, не знам, да, може би. Сме на филмова вълна. Всички сме гледали филмът «Мумията се завръща», в който, както знаем, един зет посреща тъща си, която е била на минерални бани в Велинград. Или поне аз това си спомням от въпросния филм. Обаче сега искам да ви разкажа не за една, а за 22 мумии, които са направили едно дефиле, Криси. Ужас! 22 муми дефиле по улиците на Кайро. Всъщност се случва преместването на 22 саркофага с 22 муми, включително едната на Рамзес Стори, които се преместват от един музей в друг. Но Магали, то е... Много е, много е красиво. Да, шестото... Не казвай ужас, защото ако знаеш, ти бижута имат. Това направо е от кутюр, бе, Жоре. Много е красиво. То се е снимало в 60 страни излъчено. Имало е светлинно шоу, имало е симфоничен оркестър, топовни изстрели. Разбира се, те са го превърнали в ивент или хапанинг, както се казва, че е модерно. Плюс това според мен са и бързали, защото от Британския музей винаги дебнат нещо да краднат. Така, египетско. Те толкова муми имат там, че няма какво да краднат. Няма място за нови. Да си, бе, брат. То живот. Забелязвам, че Жоро днес е наблегнал на грубарската тема. Един го погребва, друг го вадят от гроба. Абсолютно. По някакъв начин е свърза с стреса. Тънката червена линия. Добре? Добре, няма стрес. Това пак е реклама. Виждаме, да, реклама. Вече видях в студиото, че влезе Илиян. И много се радвам да го видя отново в това студио. След малко ще си говорим с него. Дара ще те хвърля в една игра срещу Илиян. Съгласен ли си един куиз? Бърз на тази. Хайде, хвърли ме ти в игра, да видя после аз какво ще хвърля. Ваната готова ли? Ти си от сега вече си бита карта, само като казвам с кой ще играеш ясно, нали, да видим кака тая игра, колко я разбираш. Ти па не си мръднала. Освен това, престани, ама ще има и финансово наказание вечера и стигат, не всички ме турмозят. Пускайте тая реклама, че по-ше ги вкарам във вана след всички.